Какво става, хора? Аз съм Ради БГ и днес играм на Minecraft епизод 7. Сега да ви кажа, че един път направих един клип, повече от 15 минути и можах да оправям къщата и как се оправям мината пак отгоре. Слагам Pressure Plate. И мисля, точно не знам как ще ги направя. Къде ще ги сложа? Сега, направил съм си хляб. Също в ония епизод споменах, че ще направя един епизод, в който ще ви покажа цялата армия на Макс. В смисъл с статуя, с всички войници и с минорите. Така, сега ще сложим бутони. Точно не знам колко са. Ще сложим, ще вземем 3. Ако беше с лут, ето, тук. Не там! Сега. Трябва да направим 3 такива. Сега. Още един чаракол ще вземем. Хора, ако не ви казвате чаракол, въпросът е, че много не ми се копае в тази мина. Само искам да я подовявам. За да изглежда хубаво. Да се отива много на къщата. Ама да му се е получило нещо. Сега да подовявам пода. Но това е това. Няма да го направя с необработен стол, но не по-скоро го мислех с обработен, но няма. Сега. Тук. Не знам как се е получило или що се е получило. Но така. Скелет! Аз стрелим няма. Кой едно не мога го бия. Аз мразя скелетите. Много време. Най-вече скелет. По-далече мога да мога. Цепно. А да мога фенсове, ма няма става. И уния бътани ще ми прави. Сега. Ето какво ми къщата горе-долу сме подновили. Мината ни е добре дошла. Ще копаем вътре в мината. Ето където намерих айрън. Аре бе! Да копаме. Тук отгоре ще го запомня. Копаем само напред. Точно копнал. Тук се е получил. Аз ще приемам съвети от най-добрите влогари, които знаят всичко за строенето. Примерно, кой да кажа, ShadowHex, знака BG, това са едни от най-добрите. Гледал съм ги на Build Battle. Само
Shadowhex, иначе знака, но той, аз мога да кажа от мое име, че е най-популярен. По другите някои, които го гледат, ми си мислят, че не е баш най-известният. АФАФ1BG ми харесва. Кой още? Дидоди. Имаше един силен брадър в Minecraft Emerald. Сезон 1, епизод 1. Кой още ми харесва? Чакай да се спомня. Той някакъв толкова Будилчо ми харесва. Тя много известни, аз съм ми гледал клиповете. И чакам се да видя дали ми харесват моите работи. Изобщо ако ми видят канала. Стъмнява се. Кочани. Ето, то клип много къс. Служи само туито. Защото аз миналия епизод толкова много работи правих. Сега, надявам се да ви е харесал хора. Ако направя някои много хубави подобрения, в някои сезони ще вкарам по тези клипове, в тези мапове, много хубави произведения. Сега, поне да си сложа ромния да намеря. Тук, добре, къде го хвърлих? Тук много често се намират някакви панталони, аз най-много съм намирал само че са кожени. Аз съм хванал точно насам е изгръва на съдството. Къде съм го хванал? Оп, станах 11 лева. Добре. Защото най-краткият ми епизод е 10 минути и 24 секунди. И той беше на Stick. И сега лим рибка. Да не спадне или някой панталон. Just play Diamanter Enchantment на Protection направо ще се гръмна. Защото това не знам, защо не може да се получи. Плано. Така, надявам се това. Надявам се да ви е харесало. Че ако ви е харесало да харесате, да пишете в коментарите дали ви харесват постройките. Да се абонирате за канала ми, защото следващия епизод снимам с някой, който се абонира. Че да не играя пак с Юлиан Петров 2006. Лятната ваканция той ще дойде и ще играем с него. 100%. Ще е доволен. И така. Така че искам някой да се абонира. Дори има и друг влогър, Ради БГ, само че тя е момиче. Аз съм момиче. На който написа в коментар, че имаме едно също име на каналите. Ще го на зомби. Видях, там е зеленичко. Видях. И така. Ето го най-краткият епизод. Последния епизод на този сезон. Ще гледам някоя игра да си изтегля да гледам. Това друга поредица да правя. Добре хора, това беше епизода. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало да харесате, да се абонирате. Тя работа вече изказах. Искам да се абонирате. Даже дори да не ви е харесало клипа, сложите палче надолу. Се абонирате.
аз пак ще го харесам, защото поне някой ми е видял канала и е решил да ми види клиповете. Това беше от мене. Чао!